И не бе, има две кипри. Знамки две. Е така, града няма. Е, другата тая на Делинчо. Май сме подранили. То е Делин, затова закъсни. Там нямаш много къде да ядеш. И две вафли, Криско. То баници няма, ама викаш вафли. Вафли любим. Имахте ли бе? Да, то е. Може си. Не, само три дома. Та е добра. Уха! Опа, някакъв хора он бе. Ти чакай, ти удари нещо като хора. Чай да бъд. Леко. Чай. Снимахме? Да, снимам. Come back minute. Какво ще кажеш? А? Браво. Ще потнарим. С първото метър. Чак. Фаза е Делинчо. Топно си. Много е далечко. Да бе. Чакаме по вечета. Ще поводее, тия са луди. Не, да я пускай към вира, че ще изплаши другите. Обаче сме оцелили момента, защото са поводели човек. Трябва да отидем надолу. Чай да я пускай. Чай. Ай. Чай, давай се нашите кауза. Тук ли е? Нашто. Откачи ли си? Да. Ни шуфанахме я на камера. Снимам. Тай помоги. Та стая вече се опраши сама. А? Оптимизирам за следващия риболов с теб. Я? Yeah. Тук се стигна до пособията. То ти трябват по-финни клещички. Човек, тук е некво никакво. Две риби.
Уоу! Ти видя ли какво направи, човек? А? Ма тя се заби, тя видя ли е така ми се заби. Тая беше добра. Имам го на видео. Уха! Тая беше брутална, човек. Видя ли какво направи? Направо сталото мъртале. Ма тя ми удари... Не бе, аз... Оп! Откачи се. Я чакай, че много съм затегнал аванса, аз за най-големата. Много затегнах аванса. А? Аз я изкорубих първата, човек. А? Тихо, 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 тук са, тук са. Това ми е трети удар. Но тая беше хубава. Тая беше поне колко твоята. Видя ли? Да, видя. Много съм натегнал и направим къса мустите. А и пръчката ми не е пастърва джийска, човек. Ма тя ми тръгваше към мене. Ти не видя ли, че тя тръгна към краката ми? Сложи си го нова твоето, къде ги пукаш. Да. Паси, човек! А тая трябваше да извадя да се снимам и аз със една хуарио. Обаче път на видеото има удара и ебати скоците. Тя тая беше като гълъб преметач. Какво става? Нямаш трак на стая. Да си имам снимка и аз със едно рибенце. Не, не, ще ти дам мое. Моя, че е водоустойчив. Бейби траут. Абе, тука са, а тебе е на там ли ти удари? Е така, нищо. А? Защото има риби тука, човек. А на идване не имаше ни една. Не, добре си се движим ние. Ама е, тука са големи, разбираш ли? Тука това фанал някакви големи. Сега не знам дали са тука. Майка ти! Тук, що преди малко ни удари булдозъра, за който бяхме дошли, обаче го изтървах, понеже исках да пусна камерата. Огромна риба към 2-3 кг. Иначе доволно хванахме риби. Имахме понад 10-15 удара вече, може. Може и повече, да. Да, удари сме доволни, доста и риби хванахме, но трофейната я изтървахме. Сега продължаваме. Търсим на други места. Слагай воблери, дед, потъват, а то ти служи обаш, какво трябва. Накрая просто върти по-бързо. Чай, тая няма да я натисна. Записваш ли? Хубав троут. Обаче съм страл туна и не съм осменил куките. Хубава ли е? А? Мили... Не смея да я напъвам, че на то...
На това куките са му много ебани. О, тая е хубава, човек. Това е по-добро от музиката. Я е така, от ниско снимай. Чайки, я вкара в камъни. Мател и плечите от камъни. Е, сега, ако имахме кеп, я мини и я фани. Мини зад нея, просто я хвани. Не бе, не бе, с ръце ми ние гребни просто. Дай, че ти я вкарваш просто. Не, аз никъде. Не, не, тя много добре се разпочва, няма къде. Значи трябва да ти кажа, че никъде не я вкарвам аз. Не, не, за кордата не хващай, само рибата. Кордата не, кордата не пипе. Ако можеш рибата, гребни. Айде, че тая искам снимка. Я вземи въдицата. Чакай. Ето и, готова. Същата като твоята е бати зора, човек. Същата. Я чакай. Ще ме штракнеш ли? Да, бе, чакам. Ма с какво, с твоя? Моето. Е, тук. Мокрите ръката. Найс трот. Релизна се самичка на тротуна. Сега е време да я върнем обратно. Откъдето е дошла. Я държ. Ако искаш и такова, по-хелти. Корни искаш ли? Не, не. Нема хелти, бъде. Не. Въпросът е на оцеляване. Ей, идвам. Се образува от огромно дърво. Вътре самото дърво се образува пещера. Много интересно. Отидем да видим. Че е малко затънена пещерата. What the fuck? Риби няма вътре. Обаче може да видите колко огромно дървото. За да образува такава пещера вътре в себе си. Уникално! Проява го е жестоко. Уау, мен, уау! Уау, мен, уау! Включи ли го сме? Да, видей, май фана последния скок. Базука, а? Видей ли го, бе? Видей го, казах ти, тук ще е 2-3 кила. Разкотива малко тая базука. Патенце. Е, това беше 2-3 кила риба. А? Как? Това беше Ти лъчиш ли, видя ли го по-какво ще го няма това, бе? Това беше сигурно и по-голямо човек. Трябва да го видим на видеото. Огромна беше, смисъл. Аз не я видя. 2-3 килограма риба. Патен се, не искам. Аз ти казах, тук реката е друга. А ти какво е? Е, от там я взе, от нищото. Майко ми, това беше ебат.
Има и други. Добър ден! Успяхте ли отстреляте нещо? Абе може би колко вие сте фанали, толкова ние сме. Няма да го чак. Мяташ голди клен? Няма. Няма пастърво. Воблер няма пастървички. Няма и се бере. Те по-големи не стават. Да те штракна ли? Не. Не сме да си за друга риба. Виж, това е послушна риба. Виж, седи и чака да им махнеш кукичката. Не като малумните пастърви. Да скача като подивел. Като патка. До последно. Не, ма се откачи сам. Та понеже камерата снима, сигурно. Айде бега. Избега. Е, там скочи нещо. Там скочи нещо. Ето не съм някакъв, само не трябва да мръзвам. Не се не трябва да влизам. Тук е. А това е балканка. Как балканка, американка? Добре. Ето, ли и аз закачих обаче зверско. Аре стига. А, добре. Казах ти това. Това метане си заслужаваше риба. GoPro Stop Recording. Тези, които вече сте се абонирали, ударете по един лайк. А вие, които не сте се абонирали, абонирайте се. Натиснете камбанката. Това означава много за мен.